живота ти е топ-фол. Как разбрах си бременна? Прави си тест вкъщи. Правих си тест, да. Бях в цветна бременност, значи аз разбрах в третия бременност. Да, в третия месец. Ами, имаш си цикъл. Имаш си цикъл, да. Не знаеш, че си бременна. Да, само че малко по-различен. Аз усещах, че има нещо, че става нещо. И отиваш на гинеколог. Отидах на гинеколог, да, за да си потвърдя диагнозата сега, в крайна сметка. Не мога така сама да кажа, бременна съм и да нямам отношение към белото и към здравето си въобще. А напълня ли нещо? Повещаш ли да, ти се? О, да, станах... първи 3 месеца качих 10 кг. Непрекъснато ми беше лошо, постоянно ядях нещо, а в същото време хем ядях, хем не можех да пронасям храната и повръщах. И когато му събавих да кажа, майка му каза, ти си еди каква си, да курва. Казвам, да. Как може въобще да си представиш, че моя син ще се ожени за тебе и така нататък. И трябва да ти кажа, че в момента, в който той ни даде сватба, аз се почувствах точно такава, защото той де-факто нито ми се обажда, нито нищо подписването ни е в 12 часа, той ми звъни в 2 часа и ми каза, аз катастрофирах. Къде си катастрофирал? Смисъл, нищо няма такова, разбираш ли, нищо няма. А ти си в гражданството и го чакаш. Ма къде в гражданското, аз го чаках в нас, нали? Той трябва да ме вземе от нас. Всичките ми роднини са в нас. Аз въобще не стигнах нито до гражданското, нито до ресторанта. В смисъл, всичко се отложи. А ти беше си купил булченска рокля? Да, съм с булченска рокля, облечена, всичко ми беше както си трябва на сватба. Боже. Аз, доколкото разбрах, майка му го е заключила, още не го е пуснала. А те след това се правяха, че не знаят за никаква сватба. Ужас. Много е гадно. И си реши. И казах, аз на този. Ще му го върна дупка. Да. И след това по някакъв начин злоупотребих това, че той въпреки всичко ме обича. Общо дето се състезавах аз и майка му, но въпреки всичко той е служени за мен на следващия месец. В една зима беше, февруари месец ти казвам, в снега, с едни таксита, нямаше рокли, мокли, по домашен панталон. Беше се навил и аз викам, не ме интересува, тръгвам. От другия вход извикаха ни съседи, за да ни станат кумове, отидахме. Оженихме се, нямах преобрачен нож, ма то ни вече сме го свършили преди това. Така че той се прибра в тях, аз в нас. И това беше. Важното обаче, че аз имах черно набрял брак. Живота ти е топ-фол. Добре, сега чакай, сега ви се оженихте, обаче не живеете заедно. Да, не живеем. Отмъщението не е пълно. Майка му разбра, че се оженили. Разбрала го е след това. И не ли се обади и тържествено по телефона каже, вече е мой? Не. Во траеш. Аз се чаках, защото ако бях се обадила, тя ще да каже, нямаше да е така. Изчаках я тя да разбере, нали, да има винаги съмнение, защото съмнението по принцип винаги убива човек. Разбираш ли? Когато знаеш нещо, ти си спокоен, защото примерно фактите са това. Докато когато има някакво съмнение, ти си неспокоен, по някакъв начин това те тормози и не можеш примерно да спиш дори спокойно. Остави го принципно така във времето, за да разбере тя сама, защото тогава нали бяха тези паспортите с печатите. Еми тя се някога ще разбере, ние вече сме женени. Тя в момента, в който му е чистила леглото, е намерила паспорта и го е видяла и беше се побъркала. Ами. Да, беше откачила направо. Както и да е. Естествено, ама, ние продължаваме обаче да не живеем тя заедно. Тя обади ли ти се? Не. Там звънеше по някакъв начин там да ме заплашва и така нататък, ама да когато е пиян, по някакъв начин потикнат от нея. Ами... Ти ще те убие ли? Да, и такива неща са ми говорили. А ти се още си на 17 години, бременна четвърти месец вече. Да. И ти вика, че те убием, ако наставиш сина. Да, и цялото семейство там и не знам си. И майка ти и бащата ще пострадат. О, всички. И сестра ми, и майка ми, и баща ми. Всички. Всички. Дори тогава, след като вече аз родих моя син, тя започна, не, трябва да се направи ДНК тест на детето, то пък може сега да не е от него. Значи след това се почва пък с това. И изведнъж, когато се роди детето, той изобщо не приличаше на Виктор. В момента, в който се направи ДНК теста, детето е направо едно към едно. До там стигнахте до ДНК теста? Да, има го и това. Чакай сега, ще ти разкажа и другото. Боже, ти ме се сипваш, абе, вие чували се такава история, каква фолк звездание дойде на гости с латино сериал. Не, да, има нещо. И след това, значи аз съм си бременна, вкъщи съм си, значи той, Виктор, какво е говорил с тебе? По някакъв начин давали ти пари за витамини, за прегледи, за гинеколози, да, и грижи да, се да. За тебе. Не, да, майка ми също се е грижила за мен, значи по никакъв начин и двамата не са ме оставяли, нали, да. В нищо. Но маминото синче си е при мама, не е при тебе. Там си е, да. Да.
И след като аз вече родих, моето дете Христо се казва. На кой го кръсти Христо? На бащата на Виктор. Значи той носи и трите му имена, да. Тогава ни поканиха в тях на гости. Нали? Казаха каквото баща му, значи майка му през цялото време беше като някаква устойница. Вечно нещо мрънкаше, вечно за пари говореше, а пък на мен никога нищо не ми липсва и парите никога не са ми били някаква фикс идея. Значи аз мога да живея и с малко, мога да живея и с много и въобще това не ме е интересувало никога. Значи аз толкова много обичам Виктор. Не си забременяла от него, за да влезеш в тяхното семейство и да се възползваш от техните да, пари. Да, абсолютно смисъл. Плюс това има мъже, които са били с много повече пари, аз съм избрала него. Нали, въобще това не ме е никога, то до ден днешен, между другото, не ме е блазнило по никакъв начин. Както и да е. Но тогава баща му, когато бяхме в тях на въпросния обяд, то не беше вечеря, беше обяд, точно така, каза, аз ви давам апартамент, в който да живеете. След изписването, те вече те приемат за снаха и отивате в апартамент, купен от тях. Да, след това, да. Вече живеете заедно с Виктор. Да, точно така. Майката ти го отстъпи вече. Не, по никакъв начин. Това е абсурдно. Значи оттам се започна за ДНК теста. Че Виктор трябвало да провери дали това дете е негово, защото те са от рода на не знам си кой си. И така нататък. Аз казах, окей, няма проблем, ще направим ДНК тест. Защото те си мислеха, че аз пак по някакъв начин ще се засегна на тема гордост, нали? Защото те по този начин ме обиждат. Значи те с това нещо ми казват, че аз съм еди каква си, че не знам от кой ми е детето, нали? В крайна сметка. Че това освен пак с тя. Него си спава и с още да, други, хирада, да, примерно. И не знаеш. Да. И аз казах, окей, няма проблем. Направихме ДНК теста, разбира се, това направо пък беше супер ужасно, защото отиваме в съдебна медицина и той ни казва, добре де, това нещо не го свършихте преди да се бяхте оженили, то вече няма смисъл, виждаш ли? Кой ти го казва там? Ами доктора, който беше там, даже аз имам чувство, че по някакъв начин са се опитвали да подкупят и... Доктора? Доктора, да, защото... За да излезе теста, все едно, че не е от него дете. Да, защото той през цялото... Също сега в друг си красота, точно Брук е бременна не от мъжа си, от друг и сега иска да сменят теста, да видят от кой е детето. Твоя случай същия. Ето, казвам, ти си латино сериал. Не. Холивуд. Значи, през цялото време доктора говореше на мен, обясняваше ми за ДНК теста, какво представлява, как се прави, че това нещо ще взима вече само от кръв, нали, че медицината е напреднала. И в един определен момент, нали, вече след като ги свърши тези неща, той се обръща към Виктор и му казва, тук не важат подкупи, не важат да не знам си там какво, защото ако тя реши да го направи този тест наново, аз имам две дъщери, които издържам и по никакъв начин не съм корумпиран лекар, за да направя такова нещо. Значи майка му... Значи, което на мене ми прави, нали, на мене ми направи впечатление, защото доктора, нали, съвсем така си каза, че не въжат при него такива неща, значи те не могат да подкупят. Не сте му предлагали. Ми аз така си мисля. За да излезе, че детето не е от... Да, него. От него, за да може да... Да разкара. Точно така. След това отидахме в... Нали, живеехме заедно. Тя непрекъснато идваше. Непрекъснато говореше как... Имаше ли ключ от вас? Естествено. И може да влезе когато иска. Да, на Виктор дрехите така, на детето дрехите, разхвърляше постоянно. Виктор ела тук да вечеряш вкъщи, значи той постоянно му оставя сама. Звъни по телефона и ми казва, че докато те били на морето, аз съм нямала право да стоя в техния апартамент. Чакай, кои са те? Ами... Виктор и майка му баща му. Да, значи... Тримата са на море. Ма не, тя просто е така, се ме тормозаше, разбираш ли? И ти къде отиеш да живееш? Ами аз съм си ходила при майка ми, не. Да съм си ходила при майка ми в моя апартамент. А, що не те взимат при тях на морето? Ама не може, откъде на къде ще хода. Смисъл, аз за тях съм нищо. Тоест, не за баща му и за Виктор, или примерно за брат му, но за майка му аз не може да стоим там. Значи аз съм ходила веднъж с тях. На море. На море, да, къде? С детето. На хубав хотел. Да, те имах тогава хотели на Обена и Златни пясъци. Имаха, сега не са вечен пеше. Са техни. Не, вечен са техни. И бяхме там. Просто не ти казвам в какъв ад. Значи аз бях станала 90 кг, докато бях бременна. В момента, в който родих, станах 48, направо се изгубих. И в един определен момент, да. И в един определен момент аз просто трябваше да избера или да оцелея по някакъв начин и да продължа да си гледам детето сама, защото ние с Виктор имахме постоянно скандали. И на каква тема с тия скандали?
Ами на тема майка му, да, примерно тук, значи той ме дига с скандал, примерно заради нея. Аз още тогава не се бях научила нито да пера, нито да чиста, нито да готвя, нали, но почнах да се интересувам, нали, как да направя това, какво да направя, нали, какво обича той, какво обича, примерно, нали, детето отделно. Той си пиеше там мляко и пюрета, но за нас нещо друго. И започнах да се уча. Жена, която да ти помага, тъй като са богати една. Не, те си имаха жена, аз си нямах жена. От време на време се качваше една жена, която ми помагаше и то аз си плащах. Да, от джоба. Да. Това е положението, не, да не се занимава с такива мъже. Знаех си аз, знаех си, че не трябва. Както и де. И се започнаха едни такива проблеми, неприятности, постоянно обиди към мен, към детето. И как те обижда, с какви думи те обижда? Ами, че съм била селенка, курва и така нататък, че детето ми е било също така и... То детето ти не е само от тебе, той е от сина и... Не, няма значение. Носи нейната кръв, крайна сметка. Това няма никакво значение. Не, а тя да разреши ли се като баба да му купи едно шоколадче, да го изкъпе? Не. Не, по никакъв начин. Тя така се троскаше, значи тя лицемерничеше спрямо сина си, по някакъв начин. От време на време купуваше по една-две дрешки от някакви магазини. Маркови? Не. Не, не, някой път дори не са били такива. Еми то детето му вика, че е селенче, за какво да му купува маркови дрехи? Да, някой ефтиния там за детето, буркото. И изобщо по никакъв начин не се интересуваш. Значи тя само лицемерна, че пред сина си, за да може да по някакъв начин него да го манипулира. И искам да ти кажа, че до ден днешен от това, което чувам, тя продължава да си го манипулира. И той значи, не се ли се прави... тогава, когато бяхте женени, ти не му ли казваш, виж, това и това се случва, не, защото тя, така и така? Не, тя до такава степен се е вкопчила в него, че то просто няма как. Тя не промила го изпуска, мозъка. Тя му е промила мозъка. Да, и така. Той вярва на нея, не на тебе. Ма не, то няма и за какво да й вярва. Смисъл, тя просто си му е майка и това е. Значи тя по-добре, той е служен и за нея по-скоро, отколкото да си търси някаква друга жена, защото, значи тя е, не знам, променила ли се, не е ли, но това е, тя е ужасен човек. Той има значи, ли сега друга? Ми не знам, мисля, че има някаква момиче там, ама не знам дали майка му знае. Дай да му направим мръсно. Кажи, а сега, коя е момичето, майката, да, на... Майката да се намеси, ало, майката на Виктор, спиш нещо, губиш форма. Трябва всичко не, да... Не, тя не знам дали... Смисъл, въобще те... Това са ужасни жени. Просто, за съжаление, не си първи случай, който ми разказва такава гадна история, когато майката разваля брака на сина си. Да, определено. Защото жената, която той си избра, не е достойна за нейния свещен син. Те, такива майки, за такива майки, снахите нямат подходяща, разбираш ли? Няма, дори монахините не са подходящи. Това е този хубав, нежен и романтичен брак. Ами горе-долу около година. Добре, как го взе решението за развод? Ами да ти кажа, мисля, че го взехме взаимно. Значи аз спрях вече да живея с него. Събра си багажа и си знаеш така? Между другото, той тогава искаше да се върна. Когато ти го напусна? Да, мисля, че горе-долу един месец след това, защото аз му казах, че си събра багажа и си тръгна. Ма те мъжете не вярват. Като имаш напредвид, че той постоянно си ме е гонил, нали? Защото това майка му си го искаше постоянно. Значи... И той те гони? Да. И какво ти вика? Моите, както се казва, чехличките винаги ми сочиха навън към входната врата. Но след това явно по някакъв начин той се усети, че по някакъв начин губи мен и детето, защото ние си тръгваме, нали? Искам да ти кажа, че си извиках две такси. Той си мисля, че аз това го правя на майтап, че си изнасям от апартамента и че въобще даже да, събери си това и картините, и онова, и другото, и третото, и петото, това те ще ги изхвърлят цветята в реката и не знам си какво. И в един определен момент той вижда, че мене ме няма и почва да идва с рози. Значи той винаги ме, докато бяхме гаджета още, той винаги ми е подарявал рози. И тогава започна, нали, идва с рози и така нататък, така нататък, обаче аз не се върнах. Ти значи... в момента, който реши да ставаш певица, тогава ли дойде развода? Не. Преди това. Преди това всичко приключи, уточнихте си нещата, да. Той плаща издръжка на детето. Да, да. И ти вече си свободна, неумъжена. Абсолютно. И решаваш да правиш кариера. Имаш да. Друг приятел, решаваш да. Да правиш кариера. Да. Как обаче решаваш да станеш фолк певица? Е, този момент ми се губи. Ами, седиш си, знаеш, гледаш... някаква фолк телевизия и решаваш, че искаш си като тия нещо. Не. Значи, принципно, моята значи, идолката ми, като стил на пеене, Кристина Агилера.
Много ми харесва тази жена, въобще като певица, като излъчване, като визия, като ти глас. Ти можеш да пееш като нея? Естествено. Покажи. Да разбера аз дали ме лъжеш сега, а иначе тук пеше, аз лично бих се съмнила дали може да пее на живо. Ти не си ме чувала? На живо не. Добре, нещо нейно ли искаш да ти спееш? На който искаш, твое или не, както решиш. Но да видя, че може да пееш на живо. Добре, аз продам да ти спея нещо мое. Смисъл, мога и нейно. Може и твое, не, нямам претенции да видя дали може да пееш. Но ще ти кажа после защо се насочих към поп-фолк. Коя песен иска да ти спея? Коя пържиш? Без проблем. Без проблем. Последната да си плащал или запозная с мен? Може би да си плащал звучи тематично към темата за развода и за ония богатия мъж. Добре, сега ще ти спея припева от нея.